Пролетният флирт между Мечока Костадин и съседката Берна е на път да премине на следващо ниво и влюбената двойка да заживее заедно. Директорът на Центъра за защита на природата и животните Севдалина Венкова съобщи, че Плевенския зоопарк е дал съгласие коцето да остане за постоянно в Добрич. От 2 месеца и 10 дни той е в нашия зоопарк заедно с брат си Миладин и тяхната приятелка Виктория. Те са тук, докато се ремонтира убежището им в парк Кайлука. Добричлии могат да видят мечките Миладин и Виктория още 2 седмици, след което те ще се завърнат в дома си край Плевен, а Костадин ще остане при Берна. Те са силно привлечени един от друг и прекарват много време заедно в разходки край разделящата ги ограда. Припомняме, че 5-годишната Берна пристигна в Центъра за защита на природата и животните в Добрич през юни 2013 година.